Здравейте! Ще направим есенна поддръжка на тревата в нашата градина. Когато тревата е по-висока, си мислиме, че имаме хубава трева. А всъщност нещата не стоят точно така. Това направихме с помощта на косачката. Щил сваляме до степен 3. И виждате как се откриват несъвършенствата в нашата градина. Места с изсъхнала трева. На места също така имаме буренчета, троскот. Така изглежда неокосена. В слънчево време изглежда още по-добре. Така изглежда окосена или скалпирана на височина номер 3. Това, което правим, поддържаме на височина номер 5 лятото, за да може да е по-висока, и да не влияят атмосферните условия толкова много, като силно слънце, жега. Но сега есента ще направим днес косене, ниско косене. След това ще направим едно аериране с помощта на онзи уред там на щил. И след това ще направим други процедури, за които ще обясня малко по-късно във видеото.